И здравейте хора, аз съм Кристиан, БГ 123 Криси. Днеска ще снимаме на Turf Wars. И трябва да отида сега там. Тук където пише Turf Wars. Отивам. Сега трябва да изчакам да зареди. Лагвам я, защото съм в друга стая, където рутерът не е... рутерът е далеч, а той е в хората. Те са една до друга стая, ама рутерът е от краят на другата. Сега ще поскача малко по тези. Уху! Това е възможно да се скочи. С спит и с... това. Не знам дали е. Може с спитка. Не мога. Той без това не можах. И само да си подредя инвентара. Така. Изваждам се. О, то мап ме кефи. Аз ще съм тук, най-нависокото. Ще направя толкова дълго. Вау! Паднах и умрях. Някой ме оцели. Аре бе, какво правите бе? Нашите па не стреляха, аз си правих къща. Те могат поне да ме защитят. Да, моето се е разрушил, а как? И сега че умрете бе, глупаци нещастни. Я умирай. Къде си се засилил бе? За къде сте се засилили, а? Пикловци. Тя ни водят. Не. Вау, за малко го оцеля. Трето отсекаре мера ме целите бе, го вера. Опа, извинете за това. Вау, как го оцеля. Вау! Стига, всички мене ме целите бе. Много сте гадни. Много са гадни, честно, аз не се базикам, гадни си. Само мене ме целят. Да, умирай. Да бе, как не го оцелиха? Мене ме оцели. Нищо. Сега пак трябва да строим. Пич. Направи си стълби да се качваме. Аз и ти. Ако сме заедно изобщо. Ако искаш ти да сме заедно, аз искам. Come on, baby. Нямам ни целиш, приятел. Пикло, нали те виждам? Вау, аз не го ли оцелих? Не стрелнах ли аз стрелата? Сега ще тръгна. Как не умират това пак? Да бе, то не е честно, аз ги целя, те не умират. Те ме целят, аз умирам, гад, па не честно. Ето, видяхте ли? О, не.
Сложих блока, нищо не стане. Дайте да направим едно много яко нещо. Дали ще стане? Като едва ми по времето, аз ще слезна в водата, слагам блоки отдолу, ще ги целя. Дайте да пробваме. Не става. Тук даже... Отивам пак. А то е по времето. Зареждам лъкът. То пак много сте гадни. Оцелих. Умри! Всички го целят и не умират. Но нема ходиш от тази тъпа грозна база. Че струтиме с целата. Целата ще умре. Аз ще ми я струта. Нема мога целата, ама пак. Хе-хе-хе. Аз искам да направя последния кил. Yes! Аз победих. Yes! Ще направя още една игра и ще свършвам клипът. Пак ще съм от червените. Не, аз бех сини, май. Да, сини бях. Сега ще съм червени. Аз направих майче най-много кила. Не знам. Или пък не. Вижте, водичка. Тя е много надолу. Топо дали ще успя да се фърля? Не. Няма смисъл. Цопване! Пуф. Добре, че се цопнах водичка. Цоп. Так.
О, то мап ме кефи доста. Как съм пак такива? Защо вижте бе, тук се едно е дигнато. Какво наприма? Та пък глупости прави. Едно, две, три. Та ме с меч. Не, че ни влезне пак. Умирай бе, некой убил го. Добре, че убиха, тя е много гадна. Губят пак. И трябва и той там да го уби. Уцели го! Yes! Маля, как го убих. Като изпише хит кил, значи вие сте го направили килът. Вау, как ми оцели ме. В краката дали ще мога? За малко. Го оцелвам. Yes! Ето пак хит кил, аз съм го убил пак. О, аз мога и тук са вече застава. Аре, да ви е яд. Убийте само един ми трябва. Yes. Ей, за малко. Значи, той